На 4 януари столицата отбеляза 141 години от своето освобождение от турско робство. По традиция в катедралния храм Света Неделя българският патриарх Неофит отслужи благодарственият молебен. Именно тук се е състояла първата заупокойна служба в памет на загиналите и тържествен молебен за освобождението на града. След падането на Плевен през декември 1877 година Йосиф Гурко командва тежкия зимен преход към София през Стара планина. Той освобождава София, като разгромява армията на Осман Нури Паша. Всяка година от деня на този свещен акт храмът Света Неделя, Свети Крал, събира своите верни и достойни чета на благодарствен молебен. Да всички заедно, като едно голямо християнско православно семейство, да благодарим на Бога за великите му благодеяния, които всячески проявяват от нас и особено че е освободил тежко робство своя благочестив и христолюбив български православен народ. Да му благодарим за това, че ни е дал, както казва Свети Василий Велики в своята света литургия, да бъдем тук на това място, да владеем това място и със силата на кръста да вървим достойно напред, като се изграждаме и утвърждаваме не само свободни като човеци, като народ, но и свободни от дух личности в името на Господа и Исуса Христа. Празничния ден продължи с литийно шествие, поднасяне на цветя и венци пред паметниците на генерал Гурко и цар-освободител. Също така бяха поднесени и венци пред паметника на българския опълченец.